Нека Бог да ни благослови този вечер и нека Божията благодат да бъде тук между нас. Алелуя! Отдаваме ти хвала, чест и поклон, всемогъщи Боже, Царю на всемира, всемогъщи Съдържателю, ти, който стоиш нависоко, ти, който владееш цялата вселена, ти, чрез чието слово се създадоха небето, небесата, всичко това, което виждаме. Ти, който си направил човека по свой образ и подобие на Тебе. Само на Тебе принадлежи хвала, чест и поклон. Само Твоето име да бъде издигнато, Господи. Защото Ти си Бог, защото Ти си вечен, Ти си всемогъщ, Ти си цар, Ти си единствен, Ти си съвършен, Ти си Алфа и Омега. Всичко е чрез Теб, всичко е в Теб, всичко е за Теб, Господи Боже. И на Теб отдаваме хвала, чест и поклон тази вечер. Боже, ние Твоите синове и дъщери, създадени по Твой образ и подобие, дошли сме тази вечер да Ти се поклоним. Заедно, Господи, с моите сестри и братя в молитвения дом. Тази вечер ние Ти благодарим за това, че си ни подарил живот. За това, Господи Боже мой, че си ни подарил здраве. И ето ни, Господи, ние отговаряме на този дар, като сме дошли тук да Ти се поклоним. Моля Те да простиш на онези, които ги няма между нас. Онези, Господи, които са възпрепятствани. Господи Боже, и онези, които гледат лекомислено на служението. Моля Те, прости им, но моля Те, посети ги, Господи, ако трябва да ги изобличаваш чрез духа, изобличавай ги. Защото времената са последни, защото Ти наистина ще дойдеш. И дявола, като ни каеш лъв, търси обикаля кого да погълне. Моля Те, Господи Боже, не допускай никой от нас да остане вън от Царството Небесно. Не искаме да бъдем изненадани от решението на Царя. Ние искаме да чуеме знаменитите думи. Дойдете Вие, благословени от Отца ми, населете Царството, приготвено за вас от създанието на света. О, благодаря Ти за това. Ние вярваме в това, Господи. Ние вярваме в това обещание. И ние вярваме, че Ти си Бог милостив, който си ни призвал и който си ни спасил. Ние вярваме, че сме спасени в кръвта на Исус. Затова идваме тук да Ти се поклоним. Затова идваме тук да Ти дадем хвала, чест и поклон. Боже, тази вечер Те моля, дойди сега между нас. Дойди чрез Святия Дух, Боже. Ела, Святи Душе. Ела, Господарю, вземи вас и контрол на цялото ни служение. Искаме да се прослави Твоето име. Моля Те, не гледай на нашите недостоинство, на нашите слабости. Погледни на Исус. И не нам, но на Своето име дай слава тази вечер. Защото тя принадлежи само на Тебе, Господи, а на нас смирението, покорството и страхопочитанието.
Затова те моля тази вечер изпълни сърцата ни със смирение, със страхопочитание и покорство. И нека Боже със сърца отворени да пеем хвала на Твоето име. Благослови езиците ни. Нека да възхвалява Твоето име. Господи Боже, както псалмистът казва, че денем и нощем ще те славослови, защото си му дал език, защото си му дал дух. Боже, моля те, помогни и ние сега от сърце да те славим, защото ти заслужаваш. И нека в това хваление и поклонение да дойде освобождение. Нека да дойде благодата от небето. Помогни тази вече да се докосне до Твоето свято милостиво сърце. Моля те, нека тези ръце, които са грешни, нека Боже да приемат тази вечер опрощение. И нека Боже мой да се докоснат до това свято сърце и да си вземат благословението от там. О, халелуя! Боже, предаваме служението, всичко това като благословена ръка. Нека да бъде всичко за Твоя слава. В името и заслугите и светостта на Твоя Син Исус помолих и благодаря. Амин. Амин. О, халелуя! Даваме Ти хвала, Господи. Хайде, брат Данчо, нека да пеем и да славим името на нашия Господ. Хайде се всички. Халелуя! Данчо, хайде вече да видим. Халелуя! Даваме Ти слава, Господи. Thank you.
Татко Небесни, за тази прекрасна и чудесна вечер, този прекрасен и чудесен ден, който ни даваш, святи Татко. Ние ти благодариме за правилното време и правилното място, Татко Небесни. Ние ти благодариме за малцината, които сме тук на това място, Боже. Ние ти благодариме наистина за всичко, което правиш в нашия живот, Небесни Татко. И сега те молиме, Боже, да мине Твоята свята и съвършена ръка, да мине във всяко едно сърце, Боже, за да може ние да бъдем сега в този час и този момент, Боже, да бъдем наистина помазани с Святият Ти Дух, Святи Татко, за да може наистина идването ни да не бъде на празно, Святи Татко. Но не както сме дошли, Боже, защото ние сме грешници, Святи Боже, но да излезем наистина с промяна, Боже, с покаяние за това, което наистина човечеството върши, Святи Татко. Но сега в името на Исус Христос и кръвта на Исус Христос, наистина, Боже, ние сме изкупени, Татко Небесни. Боже, ние Ти благодарим и имаме тази вечер благодарното сърце, Святи Татко. И ние Ти благодариме от цялото си сърце, Святи Боже. Целият си ум, Боже, отдаваме тази вечер на Теб, Исусе. Затова моля да ни промениш, да ни промениш, Татко Небесни, всяка минута, всеки час, Татко Небесни. В името на Исус Христос ние Ти благодариме. Амин. Амин. Хайде, брат Данчо, използваме благодата. Хайде, Господи, хайде. Хайде. Брат Данчо, те има проблем, няма звук. Когато ние говорим... Добре, сестра ми, нека да не прогоним сега благодата. Данчо, хайде, бачето ми, нека да се движим в благодата. И че я затвори, да се движим в тази благодат. Я запали там тая кружка, бе. Или запали кружката, не го кали. Айде да се движим в благодата, Данчо, хайде. О, Боже, халелуя. Боже, благословен да си. Нека да се движим тази благодат тази вечер, Господи.
Нека още една песен да изпеем и като прославим името на Святия Бог. Хайде изпеем свят, бе, братче, да ме можеш. Хайде. Нека да пеем за светостта на Господ, е толкова свят. Толкова се могъщ Бог. Нека да му дадем хвала тази вечер. Той заслужава нашето хваление и поклонение. Той е свят Бог.
благодарен сме ти за това хваление и покорение. Благодаря ти, че бяхме потопени в твоята благодат, Татко мой. О, величаеме те, Господи! Господи, ние изпитваме частица от тази радост. Онази радост, която ще изпитваме през вечността, Господи, тя е съвършената в Твоето свято и истинско присъствие. О, моля те! Ние искаме един ден да те славим и в небето, Татко наш. Амин. Искаме, Господи, да дигнем святи ръце и да пеем на небето свят, свят, свят си, Господи. Да присъединяваме гласовете си към святите ангели, Господи Боже, облечени с бели дрехи, бялата дреха на Христовата правда, държейки арфи в ръцете си и да пеем хвала на Твоето име. О, Боже, душите ни жадуват за това. За това, Господи, моля те, приготви синовете си, дъщерите си за онзи момент, за това славно велико събитие, Господи, което много скоро ще стане. Не те моля само за нас. Моля ти за онези, които стоят все още далеч от Теб. За онези, Боже, които все още сърцата им са закоравели. Сърцата им, Господи, стоят далеч от Теб. Моля ти за тях. Моля те да топлиш тези ледени сърца. И те моля, Господи, да разчупиш в техните сърца на всички онези, които стоят далеч от Теб, всичко това, което им пречи да дойдат по-близо до Теб. Направи го, Исус, моля те. Моля ти за нашите близки по път, Татко. Помогни да достане да бъде пълна. Моля те за църква смирна, Господи. Всяко едно начинание, което го решаваме тук, всяка една стратегия, която, Господи, решаваме, нека да бъде благословена от Духът Ти свят. Амин. И те моля, Господи Боже святи, нека тази църква да ходи в силата на Духа. Амин. Нека тази църква да ходи в помазание. И нека да показва с живота си, че Исус е жив. Предаваме сега служението в Твоята ръка. Боже, ето ме недостоен раб пред Теб. Ето ме, Господи, пръстен човек. От сърцето се моля, нека Святия Дух да оживотвори всичко в мен. Не знам, че Святия Дух сега има какво да ни говори тази вечер. И затова аз предоставям всичко в Твоята ръка, Святи Душе, приятелю наш, Господарю наш, обичаме Те. Много Те обичаме, Святи Душе. И благодаря, че винаги си с нас. Благодаря Ти, че Ти ни учиш, че Ти ни водиш в мъдрост, Ти ни водиш в знание, Ти ни водиш в разум. С това, че всеки ден Ти ни говориш. Моля Ти този път, говори ни повече за Исус. Искаме името на Исус да бъде тази вечер прославено. И не само прославено, но нека да бъде и издигнато. И не само издигнато, но нека да бъде име тази вечер, върху което ние ще положим всяка наша грижа. Нека това име тази вечер да ни вдъхнови с присъствието си. Даваме Ти хвала, Исус. Даваме Ти хвала, Святи Отче. Даваме Ти хвала, Святи Душе. И нека да бъде волята Ти, Отче, в името на Твоя свят Син, Исус, който стои отдясно на Отца. Закланото Божие е Агнец, великият Аз съм. Той е Бог Ел Шадай. Той е Бог Адонай. Той е Бог Саваот. Той е великият Аз съм. Той е началото и края. Той е лъвът от Юдовото племе. Той е царят на царете. Той е Господ на господарите. Той е всичко. Алелуя! Отдаваме Ти хвала, Исус. Отдаваме Ти хвала. Отдаваме Ти хвала. Слава, чест, поклон на Твоето велико име, Боже. Алелуя! Амин, Татко. Алелуя! О, алелуя! Ами Ти, че можеш да седнеш. Благодаря Ти. О, алелуя! Не се отклоняваме внимание, че тази вечер Бог има да ни каже нещо много важно. Готови ли сме тази вечер? Ами нека тогава да кажем първо нашата изповед. Хайде повтаряйте след мен, всички мои братя. Повтаряйте след мен. Това е моята Библия. Това е моята Библия. Хайде малко по-силно да го кажем. Това е моята Библия. Това е моята Библия. Аз мога да направя. Аз мога да направя
забравя. Това, което тя казва, че мога да направя. Това, което тя казва, че мога да направя. Днес ще бъда получавам Божието Слово. Днес ще бъда получавам Божието Слово. Умът ми е бдителен. Умът ми е бдителен. Аз никога няма да бъда същия. Аз никога няма да бъда същия. Никога, никога, никога. Никога, никога, никога. Аз никога няма да бъда същия. Аз никога няма да бъда В същия. името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. О, халелуя. Благословен да бъде Господ. Така, Данчо, благодаря ти. Да си изключа аз това, че готово. Телефона ми е изключен. Вашите изключени ли са? Айде се уче. Така. Ама твоя телефон е изключен ли е? Браво. Инче. И да го носиш това път. Браво, Лили. Ами това е. Когато сме в Божие присъствие, трябва да забравим какво? Да забравим света, да забравим себе си, да забравим ежедневието, да забравим всичко това, което може да ни попречи да служим на Господ. Кажете едно силно. Амин. Готови ли сме за Божието Слово сега? Да. Браво, сестра ми. На тих режим. Или си го изключила? О, халелуя. Имаме напредък. Брат Васко, напредваме. Брати и сестри, тази вечер Бог ни е благослови с едно прекрасно слово. Така че, сестра Фидана, снимаш ли? Така, сестра ми. Така че, когато Бог иска да благославя човека, когато човек иска да благославя човека, например, сега искам да благословя това детенце с 50 стотинки, искам да го благославя, благославям те с 50 стотинки. Вижте какво прави момчето сега. Благославям те с 50 стотинки. Брат Васко, виждаш ли? Благославям те с 50 стотинки. Благославям те с 50 стотинки. Виждате ли какво правим ние? Благославям те с 50 стотинки. Благославям те с 50 стотинки. О, халелуя! Благославям те с 50 стотинки. Благославям те с 50 стотинки. Какво става, бе, хора? Благославям те с 50 стотинки. Благословена да си от Господ. Халелуя! Вижте, Бог иска да ни благослови тази вечер. Само, че ние нямаме сърца да потегнем ръка и да си вземем благословението. Ти си взема благословението от Господ. Халелуя! Разбирате ли какво правим ние, християните? Ние сме дошли тази вечер тук за какво? За благословение. Ами хора, вземете си го тази вечер благословението. Бе. Аз съм дошъл от Кюстендил, 45 км насам и 45 км, близо 100 км. И съм дошъл тази вечер да си взема благословението. Тежко и горко ми, ако си отида без благословение тази вечер. Я да не бъде, аз не искам да си отида без благословение. Яков казваше, когато беше в борба с Бог, няма да те остави, докато не ме благословиш. Ами това е. Тази вечер ние сме дошли тук не само на църква. Не сме дошли само да слушаме Словото. Да, ние сме дошли и на църква. И да слушаме Словото, но сме дошли и благословени. О, халелуя! Ами добре, тогава нека да си вземем благословението тази вечер, чрез това, което Бог иска да ни каже. Ако ние проумеем тази вечер Божията воля в Неговото Слово, то ние ще бъдем благословени хора. И когато си отидем от тук, ние ще бъдем благословени. Кажете едно силно амин. Амин. Ще ви помоля да си отворите вашите Библии. Йоан. Готови ли сте? Йоан. Отворете на 6 глава. Йоан 6 глава. 67 и 68 стихове. Намерихте ли ги? Да. Добре. Само дали би не съм, дали би да съм някъде на друго място, само секунда ще ви помоля. Да, точно така. Добре, чета. Следете. Исус рече. Така ли е във вашите Библии? Да. Така ли е във вашите Библии? Тогава Исус каза. Добре. Исус рече. Превода. На кого рече? На 12. Още веднъж. На 12. Исус
рече на кого? На 12-те. Да не искате и вие да си отидете. 68 стих. Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Така ли е във вашите Библии? Да. Значи нямаме разминаване в Библиите. Добре. Къде се развива тази сцена и по коя време с кого? Исус Христос беше нахранил 5000 мъже, освен жени и деца. Беше ги нахранил. Но малко по-късно, след като Исус ги е нахранил, брат Васко, предишните стихове ни казват това, Исус застава пред тези мъже и жени и пред народа, аудиторията, фарисеи, книжници и народ и каза нещо много важно. Ако не ядете плътта ми и не пиете кръвта ми, вие не можете да бъдете мои ученици. Тогава мнозина възроптаха, казва Библията, и мнозина оставиха Исус. Обръщате ли внимание? Мнозина оставиха Исус. Мнозина оставиха Исус. И аз казвам, мнозина. Колко мнозина? Имаме ли число? Не. Но аз откривам. 5000. 4000. Да, бе, брат ми, ето, вижте логиката, много е проста аритметиката. Казва, тогава Исус се обърна към 12-те. Колко останаха при Исус? 12. Само 12. Колко бяха мнозината? 5000. Всички! О, халелуя! Чувате ли? Всички оставиха Исус, останаха само. Вижте аритметиката. Трябва да прозрем Божието Слово. Трябва дълбоко да, когато го четеме, да размишляваме. Останаха 12. Исус се обръща към 12 и казва: ако искате и вие последвайте тези. Кои тези? Тези, които са ме оставили. Тогава един от учениците, който обичаше много Исус и който беше казал на Исус: за теб съм готов на всичко, готов съм да умра, да отида в тъмница. Ама ние го виждаме това в изпълнение. Когато Исус беше хванат в Гециманската градина, Петър измъкна ножа, той не се изплаши там от войниците, от войската и отсече, казва, ухото на слугата на първосвещеника. Действително той беше готов да умре за Исус. Да, на друго място той се отказа. Но това сме ние хората, имаме възход, имаме и падение. Това сме ние, лавираме. Хората лавират. Това сме и ние, за съжаление. Това е човешката природа. Но нека да се върнем. Ако искате, отидете си вие. Тази вечер ще говорим нещо. Член на Божия отбор на шампионите. О, халелуя! Чувате ли тази вечер нещо? Член на Божия отбор на шампионите. Я нещо сега да говорим за шампионите. Какво разбираме под думата шампион? Победител. Точно победител. Вижте, когато има някакво спортно събитие, например, да кажем борба. Хайде борба. Бокса не го обича. Много се удрят там, бе, брат Васко. Като гледам как се удрят, казвам, тия хора не ги лежал, бе, как се удрят един други го, как единия пада пък. Това е ужасно, защото казвам, Боже, това не е спорт от тебе, бе, татко, това е дяволско, бе. Да удреш другия и той да пада. Това е лошо нещо. Хайде борба. Двама души се борят. Единия побеждава. Когато отива някъде, на някакво турне, цял отбор, чуйте сега, това е като увод, цял отбор. И всички се състезават. И колкото повече златни медала получава даден отбор, на дадена страна, толкова по-голям триумф има, така ли е? Толкова повече величие за тази държава. Например, България е победила от 12 души спортисти, 12 златни медала. О, халелуя! Чувате ли нещо? Ако примерно от 12 спортисти, борци, България е спечелила само 2 златни медала, 3 бронзови, 6 сребърни, да, и другите са медали, само че не са златни. Кои спечелват златните медали? Шампионите. О, победителите. Шампион, преведено, означава победител. Член на Божия отбор на шампионите.
Сега тази вече навлизам сега в увода. Вижте какъв голям отбор е имал Исус. Брат Паско, 5000 мъже, освен жени, и какъв голям отбор. О, халелуя! И всички бяха шампиони на днес. Всички бяха шампиони. Казваха: о, Исусе, ние сме шампиони. Ние сме от твоя отбор. Ирка, сващаш ли? Навлизам сега в самото изложение на проповедта. Много ви се моля. Колко много последователи. И всички бяха претенциите, че са шампиони на Исус и казват: ние сме твоите шампиони. Исус казва: добре, ще видим. След малко ще видим. Исус хранеше шампионите си. И ги нахрани толкова много, че са събрали какво? 12 коша с каши и казва: ей, каква грижа за шампионите. Ами Исус се грижи за шампионите. Той иска те да бъдат силни и Той се грижи за тях. Но един ден Исус се обърна към шампионите, онези, които бяха с претенции, че са шампиони. Я чуйте нещо сега, чуйте. След като Исус ги нахрани, Библията ни казва, че Той се отдалечи на едно място, там да пренощува. И рано сутринта те подраниха и казаха: о, учителю, къде си? Ние те търсим. Ами не можете да намерим. Колко откровен Исус казва: истина ви казвам, не ме търсите заради мен самия, а заради това, че се нахранихте. За това, че ме нахраних с хлябове и с риба. За това ме търсите. Не заради мен. Не. Ние сме твоите шампиони. Ето виж колко рано сме дошли. Колко рано идваме на църква. Ние идваме вместо 6 часа, ние идваме 5:30. Или 6 без 15. Ние сме твоите шампиони. Виж колко рано сме, ние сме подранили Исусе. Точно сме при теб. Исус казва: шампиони ли сте? Да видя дали сте шампиони сега. И чуйте. Добре. Истинският шампион се храни с моята плът. Истинският шампион се храни и пие моята кръв. Не. Ние искаме да бъдем шампиони, но искам да ни храниш с хляб и с риба. Твоята плът, да четем твоето слово. Не, Исусе, това не. Ние искаме да бъдем шампиони, но ти само да ни храниш, да се грижи всеки ден за нас. Член на Божия отбор на шампионите. Член ли си от Божия отбор? Да, всички ние сме от Божия отбор тази вечер. Халелуя! И аз вярвам, че всички сме от Божия отбор, вярвам по Яна. Ние сме от Божия отбор, ето виж. Ние сме тук и това е отбора на Исус. Сега чуй нещо, Яна. Божите шампиони всеки ден се хранят с палички. С топло мляко. Кои велики намазани с маргарин или краве масло и отгоре с мед. Наотгоре нещо, което тухае. Божите шампиони всеки ден това правят. Не. Да. Божите шампиони се хранят. Те имат нужда да се хранят, за да поддържат какво? Телата си. Но Божите шампиони какво правят? Те всеки ден се хранят с Божието. О, халелуя! Това е да си Божий шампион. Всеки ден да се храниш с Божието Слово. И сега всеки един от нас може да си даде въпроса и да види, да направи тест за себе си. Дали е Божий шампион? Да, Божий шампион съм. Храниш ли се всеки ден със Словото? Четеш го. Храниш ли се? Всеки ден. Ако ти се храниш всеки ден с Божието Слово, ако всеки ден ти си потопен в Божието присъствие, ако ти всеки ден търсиш Божия дух, това означава, че ти си от отбора на шампионите. О, халелуя! Ти си от отбора на шампионите. Сега чуйте нещо. Много важно. Много ви се моля, чуйте. Грешки и провали могат да се появят при шампионите. Да, грешки. Ами защо? По някой път, онзи, който примерно е шампион, чуйте много добре, и трябва да се боксира или трябва да се пребори там на тепиха, излиза вечерно време, отиде някъде си пине си една количка, а треньора му забранява, казва: никакво газирано. Утре ти предстои, искам да си напълня диета, искам да си.
въздържател. Но той прави едно отклонение и отиде, вземе се една количка. Но това означава ли, че не е шампион? Не е. По някой път шампионите допускат грешки. Но чуйте, много е важно. Но шампионът винаги се протяга към своята цел. Алелуя! Шампионът да се протяга към своята цел. Той гони целта. Той гони медала. Той гони победата. Гониме ли победата? Гониме ли медала? Чуйте сега. Добре. Апостол Павел казва в посланието към Филипяните 3 глава 12, 13, 14 стихове. Не, че съм сполучил вече. Я вижте, шампионите, те не са с претенциите, че са сполучили вече. Казват, ние сме шампиони и повече няма нужда да се борим, няма повече нужда ние да тренираме. Не. Павел беше истински шампион. Той беше член на Божието семейство, член на отбора на Бог и беше истински шампион. Но чуйте какво казва. Не, че съм сполучил вече или че съм станал вече съвършен, но гоня. Какво правят шампионите? Те гонят. Какво правят шампионите? Гонят. Какво гонят? Зайци? Не! Какво гонят? Магарета? Не! Какво гонят шампионите? Кажете ми! Цел! Те гонят цел! Шампионите гонят цел! Какво? Там, на високо, да стоят на високо. Сестра ми, радваше ли се в училище, когато виждаше с очите си някой отличник или отличничка? Разбира се. Това е най-голямото, О, халелуя! което ти доставя. Ако ти си човек и се радваш, колко повече всемогъщият Бог се радва, когато имаш шампиони. О, халелуя! Кажи амин! Много повече. Амин. О, халелуя! Когато някой стои там на високо, на стълбичите, Бог казва, това е моя шампион. О, халелуя! Това е моята шампионка. О, халелуя! И Бог се гордее и казва на дявола, виж моите шампиони! Виж моите шампиони! Я! Чуйте нещо! Един ден Бог каза на дявола, имам шампион. Кой? Йов. Я, Йов. Да! Ха да видим. Виж? Той е мой шампион. Ама ти си го предил от всякъде. Ама ти си го предил. Като ти си огнена стена около него и аз нямам добле до него. Добре, оставям шампиона в моите ръце. Дойде дявола в един ден му отне всичко. Цялото му имущество, деца, всичко. Но шампиона, какво направи? Той стои. Какво прави шампиона? По някакъв път идват аномалии. Но той гони какво? Целта. Точно това правеше Йов, шампиона Йов. Прекрасно нещо. Ах, този шампион. Не надминат шампион, Евратанчо. Не надминат шампион. Не, че съм получил вече или че съм станал вече съвършен шампион, добавя от мен, но гоня. Какво гониш, бе, шампионе? Павле, кажи ми, бе, братко! Дано уловя това, за което и аз бях уловен от Христа. Чуйте сега. Братя, 13 стих. Аз не считам, че вече съм го уловил. Шампионите не казват край на борбата. Аз съм шампион. Шампионите продължават до край. Да, ще има падения. Да, понякога ще има и провали. Тогава ще има моменти, когато шампиона ще бъде победен понякога. Има такива моменти, брат Паско. Истинските шампионите биват победени. Но вижте, той никога не се отказва. Той гони какво? Цеце! Целта, кажи целта! Така, Цеце, целта гони, кажи целта! Хайде, бе, Цеце, кажи го, целта! Алелуя! О, халелуя! Братия, аз не считам, че съм уловил на едно правя. Като забравям кое е зад мене. Шампиона забравя по някой път провалите си. Че някога е бил победен. Че някога е направил крачки назад. Той забравя и казва, не, това не ме интересува, че някога съм изпаднал. Не, че някога съм губил битките. Не, това не искам да се спомням за него. Чувате ли? Истинският шампион това прави. Истинският християнин това прави с траирка. Не искам това да си спомням за него. То минало вече. Го прави истинският шампион. Чуйте сега. Спускам се към прицелната точка. Халелуя, Фифи. Прицелната точка. Шампиона си е набележил една точка и гледа само към нея. Чувал съм от хората. Когато искат някои да правят бизнес, когато искат да постигнат някаква цел, лежат си вкъщи и си поставят някаква малка точица на тавана и гледат само в нея. Чул съм го това, поне от моя брат. И казва, гледам там и само мисля.
Не си отклонявам погледа от точката, казва, и тогава всички мои мисли, казва, са съсредоточени там. И започват да ми идват идеи, викам, браво бе, този механизъм при тебе работи. Ами вижте, ако това го правят хората от света, искат да спечелят нещо, колко повече ние, апостол Павел казва, спускам се към прицелната точка. За какво, Павле? За златния пояс. Не, за златните ръкавици. Не, за златната топка. Не, за какво бе, Павле? За златния медал, олимпийски медал. Не, за какво? За голямата диплома. Не, за какво бе, Павле? Кажи бързо, Павле, кажи, братчето ми. Ето чуй. За Божието отгоре ми призвание. О, халелуя! Призвани ли сте от Бога? Призвани ли сте в Божия отбор? Кажете да! Ако вие сте призвани, тогава трябва да правим всички ние какво? Да гоним какво? Една цел. О, халелуя! Кажи алелуя, Юрка. Това е с нами, да гоним една цел. Това правят Божите шампиони. Вижте, в началото казах колко много шампиони в кавички следваха Исус, но колко бяха истинските? 12. И 12 не бяха. 11. Даже един се прикрепваше се към шампионите, но до един момент, когато и той падна. И той падна. Останаха само 11. Ние няма да сме 11, ние ще сме много. 100 по 11. Хиляди по 11. Пророкувам му хиляди по 11. Алелуя. Отдавам ти слава, Боже. Алелуя. Чуйте. За да станеш шампион, трябва да виждаш себе си като такъв. Халелуя! Каква прекрасна мисъл, брат Васко. Още веднъж ще я прочита. За да станеш шампион, трябва да виждаш себе си такъв. Прочетох историята на един американски президент. Забравих му името, без страни. Просто забравих му името. Забравих. Добре. Той казва, може би ще се сетя, де? Той казваше, като малък, като дете, 10, 11, 12 годишно дете, мечтаях си, казва, да стана президент на Америка. И си казва, аз ще стана президент на Америка. И казва, аз го изповядвах, и казва, колкото повече растях, толкова повече мечтата ми се усилваше в мен. И толкова повече желанието се раждаше в мен. И казва, аз се почнах вече да уча. Записа се човека там да учи. И един ден той стана президент на Америка. Халелуя! Чувате ли нещо? Добре, какво казах? Току-що казах нещо, майде. Я чуйте. За да станеш шампион, трябва да виждаш какво? Себе си такъв. Ами това момче виждаше себе си като какъв? Халелуя! Ти виждаш ли се като шампион? Виждаш ли се? Аз се виждам пред Бога и казвам. И не понеже аз правя нещо, понеже Божия дух ме води. Понеже Божия дух ме води и той ме слага някъде там и казва, о, шампионе, сине, Любчо, шампионе, о, халелуя. И аз казвам, Боже, да, твой шампион съм. Но казвам, татко, дръж в мен този дух. Ако ти не си с мен, аз ще падна. Бог казва, сине, дръж се здраво за моята ръка, аз съм с теб винаги, винаги ще говори, сега ми говори. Сега ми говори, чувам как ми говори. Ако моли само ти да го чуеш. Как говори? О, халелуя! Само да чуеш как говори. Отдавам слава на него. Той говори на шампионите си. Той каза на Павел, отиди. Там и там един човек те чака. Павел видя на сън един македонец как се моли. Исус каза на шампиона, иди шампионе, я чуй, Бог говори на шампионите си. Започнете да кажете на Господ вече, Боже, говори на твоя шампион. Кажете на Господи да видите колко е прекрасно. Как Бог поддържа шампионите си в духа и как ги води в духа. Отдавам слава на Неговото име. И сега, за да станеш шампион, какво трябваше? Трябва да виждаш ли какво себе си? Такъв като такъв. Ето това е. За да станеш хвалител на църквата, брат Данчо истински, трябва да се виждаш в духа. Казва ми пред святия Бог, Бог ми показва в духа как стоя на амвон. Бог ми казва, качи се на амвон една нощ, сънувам съм. Утре вече ще се качиш на амвона. Още бях в Кюстендил. И казва, ще почетеш Ефесяном 4.30. И аз ставам послед нощ, отварям Библията Ефесяном 4.30. Ефесяном и не наскърбявайте Святия Дух, с когото сте запечатани за деня на изкуплението. Казвам, Боже, това ли ми говориш да говоря на църквата? Да, шампионе, това ще говориш на църквата.
Аз казвам, Боже, ще говоря. Следващия ден отварям Библията. Бог с нощи ми каза така и Бог казва, така шампионе, давай шампионе, алелуя! Чувате ли? Бог говори на шампионите си, защо? Той иска да зарази хората. Бъдете шампиони в отбора на Господ, за да заразите и другите. Алелуя! Ирка, чуваш ли нещо? Святи Дух, благодаря ти, използвам се, брат Боско. Алелуя! Бог е тук. Алелуя! Бог е тук. Бог е тук, да знаеш. Алелуя! Оттам ти хвала Боже. Шампионите не се раждат. Чувате ли? Те не се раждат. Те стават. Те стават такива, халелуя. Никой не се е родил шампион. Павел шампион ли се е родил? Не. Давид шампион ли се е родил? Не. Петър шампион ли се е родил? Самуил шампион ли се е родил? Те стават последствие какво? Шампиони. Кога? Ще ме потърсите и ще ме намерите и ще станете шампиони. Тогава, когато ме приемете и когато ме потърсите с халелуя. Шампионите, истинските шампиони търсят Бог с цяло сърце. При тях няма половинчато сърце. Шампион ли си на Господ? Шампионка ли си на Господ? Няма такова. Трябва да кажеш, да, Боже, направи ме шампионка, ако не съм, направи ме шампионка. Искам да съм в твоя отбор, Боже, в отбора на шампионите. Има една песен. Днес Исус събира армия, която светлина да пръска в този мрачен свят и да му предложи не сребро и злато, а един Спасител, пълен с благодат. Алелуя! В Христовата армия искаш ли да си и ти? Искаш да си в отбора на шампионите? О, алелуя! Направи го тогава. Залога го имаш в теб. Имаш го залога в теб на шампион. Само че по някой път ние имаме чувство за малоценност. Казваме, аз не мога да пея. Не, можеш да пееш. Аз не мога да се моля. Може да се молиш. Аз не мога да говоря. Можеш да говориш. Аз не мога да проповядвам. Можеш да проповядваш. Бог е вложил потенциала вътре в теб. Потенциал, знаеш по начала? Бог е дал всичко необходимо, за да можеш да го прославиш. Да станеш шампион. Но дявол казва, не. Ти стой там. Да не се молиш. Ще се провалиш. Ако само си отвориш устата, ще ти се подиграват. Ти не знаеш да се молиш както пастора. Виж пастора колко кръснело се моли. И това е само за пастора. Ти казваш, да, това е за пастора. Не, това е от дявола. Той иска да държи далеч от онази сцена, от този подиум, който стоят шампионите. И много хора днес имат чувство на малоценност в себе си. Разбираш ли, страни? Потиснати хора. Точно това е целта на дявола. Но не кажи, не дявола, аз съм Божий шампион. Алелуя! Исус е с мен. Аз имам потенциал в себе си. Аз съм изпълнен с духа. Аз съм изпълнен с духа в името на Исус. И аз съм Божий шампион. И тогава дявола казва, чакай. Май тук няма да проработи моя механизъм, защо срещу шампиони аз не мога да воювам. Защо? Ами шампиона с един замък ще го повали долу. Алелуя! Знам, че си повалил много пъти дявола. Вярвам. И неговите демони. Вярвам! Шампионите правят това, те повалят дявола. Те го нокаутират шампионите. Заставаш и казваш в името на Исус, излез. Той казва, шампиони, излизам шампионе. О, алелуя! Той не се плаче от теб, той се плаче от какво? От силата в теб. Шампионите на Господ имат сила в себе си. О, алелуя, Святи Дух, благодаря ти. Те са изпълнени с Божията сила. Истинските шампиони са пълни с Божията сила. И те са водени от Святия Дух. Алелуя. Чуваш ли, Васко? Алелуя! Шампион на Господ искам да си. Шампион да свириш. Алелуя, да свириш. Шампионите на Господ могат да свирят само духовна музика. Не светска, не. Само духовна. Амин. Шампион на Господа. Шампион в хвалението заедно с Данчо. Да правите клипове. Да заразите хората да кажат, вие шампиони. О, алелуя. Това иска Господ. Днес Исус събира армия, която да пръска светлина в този мрачен свят. И ние ще го правим това. Ние ще го правим това. В могъщото име на Исус ние ще го правим. Бог избрал тази църква мъже и жени, които от неделя ще почнат да проповядват Божието Слово. Ще ходят из махалата, ще проповядват и те ще са Божите шампиони. Алелуя! О, алелуя! Бог е велик. Той е велик. Чуйте, шампионите са хора, чието живот смелостта е станала явна. Шампионите не се плашат.
шампиони не се плашат. Ти шампион ли си? Защо не? О, халелуя! Халелуя! Кажи да! Така. Истинските шампиони не се плашат. Те не се плашат от кого? От противника. Не знам дали сте виждали, аз поне съм виждал. Виждал съм преди сега него. Мразя бокса. Много си удря да много мразя бокса. Но преди съм виждал как някой 2 метра, мъж, 2 метра ли беше калите? 2 метра. Ударението не метра, метра. 2 метра мъж, а по някой примерно 1,50 и 60. И виждаш как този, който е по-дръбен, удря другия, удря го. И казвам, бре, този човек 2 пъти колко него. Не може да го победи, ама защо? Защото той е шампион. И за него не е важен ръста. За него не са важни мускулите, брат Васко. За него е важно едно. О, халелуя! Кажете го силно! Истинският шампион гони какво? Целта. И той я постига. И тук вижда само след кратко време този 2 метра мъж пада долу и казваш, добре, как може би един толкова малък да победи? Ма той е шампион, той гони целта. Това е да си истински християнин, шампион в духа, да побеждаваш и да следваш целта. Благословен да си Господ Исусе. Шампионите са хора, чието живот смелостта е станала явна. И чуйте сега. Евреи 11 глава, 34, т.е. 32 до 34 стихове. Чуйте, сестри мои братя. И какво повече да кажа, защото не ще ми стигне време да приказвам за Гедеон, чуйте, за Барак, за Самсон, за Ефтай, за Давид, за Самуил. Това бяха Божии, кажете го силно. Казва, какво да говори за тези мъже? Това бяха Божии шампиони. О, халелуя. Какво правеше Божия шампион Самсон? Ами една вечер затварят го вътре в града, Газа ли беше точно? Газа беше, да. И си казваха, хопа, шампиона е в нашите ръце. Чуйте сега. И сега ще го заловим шампиона и ще се подиграем и ще му покажем колко велик шампион е. Но вижте какво правят шампионите. Отиде до тези големи врати. Не такива врати, не. Тия такива ги правим аз, не. Големи. Сигурно, не знам, може би 2 врати са 1 тон. Отива шампион от тези врати, хваща се, казва, о, халелуя! Божия дух слиза върху шампиони, какво прави брат Васко? Изкърпва ги, слага ги на рамо и ги влачи не по-ранно. А Библията ни казва, изкачил се един голям върх. Вижте какво прави шампиона. Той изкърти вратите и какво прави? И ходи шампиона. Това е да си Божий шампион, да си изпълнен с Божията сила. И не само Самсон. Говори се за Ефтай, говори се за Гедеон, говори се за Барак, говори се за Давид. Това са били мъже, Божи шампиони. И чуйте сега надолу. Те побеждаваха царства, раздаваха правда. Какво прави шампиона? Той раздава правда, той побеждава. Какво прави още? Те получаваха обещания. О, халелуя! Шампиона, те си получава обещания. Амин! Ако си шампионка, ще получиш Божие обещание. Божие обещание. Бог винаги ще ти каже, ще ти обещае нещо. Една сутрин, мисля, че беше 5 без 15. Бог ми казва, пост и молитва, пост и молитва, пост и молитва, пост и молитва. Чувам гласът му вика, пост и молитва, пост и молитва, пост, повтарям. И аз казвам, Боже, какво става? Бог казва, пост и молитва. Боже, защо пост и молитва? За да станеш шампион. Шампионите, те постят и се молят. Дама, как да постя, аз не мога без храна. Не може без храна, не може да издържа, не? Без храна не може. Но истинските шампиони какво? Те прилагат диета. Истинските шампиони прилагат диета в живота си. Данчо, чуваш ли ме? Истинските шампиони, те са въздържатели. Алелуя! Истинските шампиони, те са въздържатели. Защо Бог казва, шампионе, пости! Защо, Господи? За да те изпълня повече с помазание и сила.
Не да храниш плътта, бе, шампионе. Ти ако храниш плътта, ще растеш плътски, ще растеш в мускули, но ще си слаб в духа. Искам да съм силен в дух, не в мускули, халелуя. Истинските шампиони. Те постят. Чувате ли нещо тази вечер? Хранят духа. И какво правят още? Те се молят. Истинските шампиони постят и се молят. Кога се молят? Когато хладилника е празен. Не! По всяко време. Кажи го по-силно. По всяко време. Не само когато хладилника е празен или пълен. Няма определени. Истинските шампиони се молят по всяко време. Вчера, работя на едно място, дойде един брат адвентист, Бог да го благослови. Ама много е такъв, кажи го, има ораторски език има. Много говори този човек. И аз си пея. Той вика, брат Любчо, така ми вика, защото бяхме с него заедно в Адвентната църква. Брат Любчо, широко ти около врата на тебе. За това пееш. И аз викам, колко е широко, я виж. Ми казва, широко ти е. Хладилникът ти е пълен, милионер човек, пари си имаш. Как няма да пееш? Казвам, ела. Казвам, слушай, само когато хладилникът ми е пълен, тогава ли трябва да пея? Само когато чоговете са ми пълни с пари, тогава ли трябва да пея? Казвам, не. Когато нямам пари, отивам да си искам назаем. Дай ми 20 лева, ще ги дам. Ама вярно ли това? Да! Истинските шампионите не ги интересува нищо друго. Те гледат да служат на Господ. Дали имаш 100 лева от джоба, дали 100 хиляди, дали 1 лев. Истинският шампион не проверява джобовете си. Не. Той проверява какво? Халелуя. Дали духа тук се движи. Това прави истинският шампион. Ето това е Фифи. За какво говорим Фифи тази вечер? Не си записала. Хайде сега. Член на Божия отбор на... халелуя! Член на Божия отбор на шампионите ли си този вечер? Да. Кажи го, къдете го силно, ме брат, дявола да го чуе, че вие сте членове на Божия отбор на шампионите. И нека това дявола тази вечер да го чуе. Ние изповядваме това в могъщото име на Исус, че ние сме членове на Божия отбор на шампионите. И ние винаги ще победим. Защо? Чуйте. Йов казваше, знам колко съм повярвал аз. Знам. Вие знаете ли кого сте повярвали? Да. Вие сте повярвали на шампиона на шампионите. Чувате ли бе сега? Минал беше генерал, днес сега е шампион на... И кой е той? Кой е той? Кажете му името. Кажете му името. Алелуя. Той е шампион на шампионите. Алелуя. Ако той е шампион на шампионите, той ще ни направи и наш шампиони. Знае, че е жив моя шампион. Перифразирам нещата. Алелуя! Йов казваше, знае, че е жив моя изкупител. Аз казвам, знае, че е жив моя шампион. И той ще ме направи и мен такъв. Алелуя! Той ще направи такви моите брати и сестри. Алелуя! Кажа ми, Галинки. Алелуя! Знае, че е жив моя шампион. Исус е шампион на шампионите. Всичко от Него, всичко е чрез Него, всичко е за Него. Имаше една тема. Виж какво прави шампион. Шампион. Който стъпва той на първото стъпало, казва, от мене малко, от тебе малко. Това не е истинския шампион. Качва се на второто стъпало. По-малко от мен, повече от теб. Изкачва се на върха и казва, нищо от мен! Всичко от теб! Халелуя! Това прави истинския шампион. Благословен да бъде Господ. Истинският шампион знае, че победата му идва единствено от всемогъщата ръка на всемогъщия Бог. Амин! Халелуя! Халелуя! Велик си Господи! Това е велик Бог. Това правят истинските шампиони. Какво правят още истинските шампиони? Чуйте! Те затваряха уста на лъвове. Халелуя! Познава ли такъв шампион? Да. Кой? Кажете му името! Не, друг. Който затваряше уста на лъвове. Айде, кажете го силно, кажете го! Аз не съм чул, извинете, Даниил, извинете. Не съм чул. Даниил, кажи Даниил снеже. Даниил, хайде малко да искам този език малко. Цеца ли, аз снеже, Цеца. Добре, Цеца. Извинявай, Цеца, добре. Даниил,
Хайде. Браво! Ето това е. Друг път повече ще питам, сега да днеска толкова. Алелуя! Ами вижте, истинския шампион го хвърлят къде? Знаеш ли къде го хвърлиха? Рова на ловете, я представи сега си ти там некъде. Ле, тежко и горко ми. Няма да се плаши. Вие сте шампиони. Ние сме шампиони. И чуй сега какво казва истинския шампион, когато са го хвърлили там някъде. Някъде да обидите на робовете. Чуйте какво прави. Чуйте. Един ден, т.е. когато са го хвърлили, на следващ сутрин царя отиде рано пред този ров и казва: шампионе! Да не шампионе! Твоя Бог, комуто ти непрестанно служиш, можа ли да ти избави от устата на лъвовете? Чуйте какво прави шампиона Вирка. Чуйте. О, царю да си жив до века. Моя истински Бог, който е шампион, който владее всяка една ситуация. Той изпрати какво? Ангел. Чувате ли нещо? Чули ме ли нещо? Какво изпраща колко шампионите? Шампионите имат подкрепа винаги до себе си, да не са сами, бе. Ангел стои до теб, Бог Отец стои до теб, Исус стои до теб, Святия Дух до теб. Кажете ми тогава, какво ще стане с вас? Ами кой може да победи? Истинските шампиони, те са заобиколени от Ангела, от Исус, от Святия Дух и от Бог Отец. Алелуя! И той винаги побеждава. Алелуя! Какво правят шампионите? Затварят какво? Устата на лъвовете. Какво правят друго? Истинските шампиони. Чуйте какво правят? Угасват силата на огъня. Познавате ли такива шампиони? Кажете ми имената! Седрах, Мисах и... О, вижте. Цар Навуходоносор застана пред тях и каза: шампиони! Вие не ти се правите, бе! Ха сега да видим. Ще запалим сега пеща 7 пъти повече и да видим какви шампиони сте вие. И кой е този Бог, който може да ви избави от моята ръка, бе? На какви шампиони сте се правите? От мен по-голям шампион няма. Не, Навуходоносоре, това не е истина. Сега ще види, че ти си нищо пред шампиона на шампионите. И когато ги хвърлят в този пещ, какво вижда царя? 4. Кой беше четвъртия? Ангел. Кой беше четвъртия? Истинския шампион. Исус. Шампиона сред шампионите. Чуваш сестра ми: о, вдъхновявам се пред Бога, ти казват. Вдъхновявам се, халелуя. Шампиона сред шампионите. Истинския шампион сред шампионите. И тогава огъня нямаше власт над тях. Вижте, истинския шампион не се плаши от какво? Този рев не ги плаши шампионите. Истинския шампион не се плаши от какво? От огъня. Не, защо? Те са шампиони. И те знаят, че истинският шампион, в лицето на всемогъщия Исус, те са в безопасност. Този вечер искам Бог да породи вяра във вашите сърца. Да знаете, че има един шампион на шампионите, който стои до вас. И той винаги ще ме подкрепи. И той винаги ще ме води. Чуйте сега какво става, чуйте. Благодаря на Господ, Павел казва, че винаги ни води в победоносно шествие. Халелуя! Чувате ли? Благодаря на Бог, че винаги ни води в победоносно шествие. Сега да го видим. Какво означава победоносно шествие? Ами, например, маршируваме сега. И вървиме някъде. Но най-отпред върви кой? Исус. Шампиона на шампионите. И той ни води къде? И ние следваме какво? Истинския шампион. И ние побеждаваме. Победоносно шествие означава пътя, по който вървим, е победоносен. И всеки ден ние покоряваме нещо в нашия живот. Благословен да бъде Господ. Ще се ориентирам към приключване. Ще съчетавам нещата сега. Изложението с учението и ще приключа. Бог те окуражава тази вечер да бъдеш като тях. Като кой?
Като кои? Шампионите. Кои бяха те сега? Седрах, Мисах и Абденаго, Данаил, Давид, Самсон, Ефтай. Кой беше друг още? О, халелуя! Бог тази вечер те насърчава да бъдеш един като тях. Амин. О, халелуя! Какво става отвънка? Шампиони има и отвънка. Така, продължаваме. Изборът е твой. Чуйте, ти решаваш, но ти трябва да си упорит. Изборът е твой, ти решаваш. За да станеш шампион в реалност, ти трябва да бъдеш упорит. Шампионите са упорити. Добрите ученици са били упорити. Учителите са били упорити. Професорите са били упорити. Лекарите са били упорити. Съдиите са били упорити и така да не изброявам. Те са били упорити. Един истински шампион трябва да бъде упорит. Упорит ли си, сестро? Амин. Упорит ли си, братко? Ако ти си упорит и упорита, ти следваш пътя на шампионите. Алелуя. Ето това е. Да си упорит. Създайте си този навик в духовен аспект. Да сте упорити. Какво? Няма да изляза от вкъщи, докато не се прочете една глава. Това е упоритост. Това го прави шампиона. Някой сутрин да каже, абе тази сутрин няма да си мия зъбите. Няма да си ги мия. Друга сутрин. И тази сутрин няма да си мия зъбите. А пък и на третия ден няма, и на четвъртия, няма и цялата седмица. Защо? Защо? А виж колко сме упорити, търсиме паста хубава. Колко сме упорити? Всяка сутрин, даже по някой път, като ставаме, миеме ги зъбите, след това какво? Ядеме, след това пак вечерта преди да си легнем, пак четката. Колко сме упорити? Имаме бели, здрави зъби. Алелуя. Ама упорити, вижте, упорити. Защо? Само заради едни зъбки, да си ги пазим зъбите. Но ако така държим на упоритостта да бъдем Божии шампиони, тогава какво ще стане с нас? Ле, нямате представа. Тогава не бъдем само без зъби. Да, тогава всичко в нас ще бъде бело, както каза Страни Калинка. Благословената си от Господ. Амин. Ами добре, брати и сестри, християните, мъже и жени, които принадлежат на Бога, трябва да са част от отбора на шампиони. Принадлежиш ли ти към масата, към тялото на Исус? Да. Ами тогава ти трябва да си какво? Част от шампионите. На времето имаше висаджии. И там, където минаваха висаджиите, Данчо най-добре знае. Той сигурно ми преживял. Какво? Виз 2? Няма полиция, няма нищо. Какво? Минават висаджиите. Я представете сега. Ако ние сме истински Божии шампиони, и там, където минаваме, какво ще стане? Казват, минават шампионите на Исус. Минават шампионите на Исус. Ето това е истината. Сега, искам да чуете нещо, което е много важно. Много ви се моля. Чуйте. Кои са истинските шампиони? Чуйте. Истинските шампиони са тези, които заедно със своя Господ вървят ръка за ръка. И всеки ден те се допитват до шампиона. Какво да правя шампионе? И всеки ден те растат и научават нещо. Научават от истинския шампион. За съжаление, истинските шампиони всеки ден ходят в духа. Те са водени от духа и са ръководени от духа. Но, това не исках да го кажа тази вечер, но това ми е в темата, няма начин да не го казвам. Има и отпадащи от отбора. Не всички, които застават на тепиха, не всички взимат златни медали.
Има и отпадащи от отбора. Кои са отпадащите от отбора, които не стават шампиони? Чуйте кои са. Те са тези, които са отказали да имат в живота си плодовете на духа. Те са, които са отказали да имат в живота си плодовете на духа. Те са отпадналите от отбора. Не искат да имат плодовете на духа. Май тук има нещо, пише алеята на... Да ги прочетеш сега, стани моля ти се. Любов, надолу. радост, мир, дълготърпение, благост, милост, вярност, кротост и себеобуздание. За съжаление, онези, които отпадат от отбора, те не желаят плодовете на духа. Те не искат това. За тях това е безразлично, дали ще ги притежават или не. Такива отпадат от отбора. Чуйте. Отбора на шампионите има един дух. Алелуя! Брат Маско, има един дух. Воден е този отбор от един дух. И воден е от един истински шампион. И те следват този дух. И те следват любов, радост, мир, търпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Това прави шампиона. Онези, които отпадат от отбора, те стоят далеч от алеята на любовта. Те стоят далеч от това. Още! Тези, които отпадат от отбора, те са се отказали да ходят в духа. Един истински шампион, ако се отказва да ходи в духа, той никога няма да бъде истински шампион. Един човек, който иска да бъде истински шампион, той трябва да ходи в духа. Повярвайте ми, давам сметка на думите си. Знам, че това предаване се излъчва директно. Гледа си по цяла Европа. Чуйте. Не можеш да бъдеш истински шампион, ако нямаш Божия дух в себе си. Не можеш да си шампион на Бога, ако не си воден от Божия дух. Няма как да стане, повярвайте ми. Няма как да стане. Това е истината. Затова молете се да дойде водителството на Святия Дух. Бог да води чрез духа си. Духът прави шампионите. Духът издига шампионите. Исус май нещо казваше, Фифи, 15 глава, ако се не лъжа на Йоан. Без мене не можете да сторите. Ама аз съм шампион, няма значение, не си шампион. Без мене не си шампион. Ами кажи ми как да стана шампион? Като препътваш в лозата. Какво Исус е, татко, кажи? Шампионе, ако не пребъдваш в лозата, ако не черпиш сок от лозата, от истинския шампион ти не можеш да станеш. Кажи ми как да го стори Исусе. Пребъдвай в мен. Как? Всеки ден. Как? Чрез молитва. Как? Чрез слово. Как? Чрез съобщение. Халелуя! И ти ставаш истински шампион. Цеце, обичаш ли грозде? Ой, аз го обичам много. Ако имаш някой път вкъщи, покани ме на гости. Ако имаш грозде. Обичам гроздето, честно, ако много го обичам. Гроздето. За да има хубаво грозде, пръчката трябва да стои къде? Там в лозата. За да дава плод. За да си шампион, за да даваш плод, ти трябва да стоиш къде? В отбора. Там трябва да си там. Къде? Да си прилепен към истинския шампион. Алелуя! О, алелуя! Велики Господ! Велики Бог, повярвайте ми, той е велик Бог. За да си истински шампион, ти трябва да препътваш там. Там да препътваш в лозата. И ти черпи сок от шампиона. И ти ставаш шампион. И започваш да даваш какво? Плод. Даваш плод. Отделени от мен не можете да сторите нищо. Отделен от мен не може да си шампион, казва Исус. Давам ти време след малко на теб. Обещах ти нещо тази вечер. Може и друг път. Може и друг път. Добре. Добре, стани, понеже ти обещах за това. Да. Добре, благодаря ти, сестра ми. Ами гледаш, ще имаме много повече време тогава. Добре, благодаря ти. Да направя един анализ накрая, обобщение на цялата тема. Нали ще ми позволиш? Да. Благодаря ти, стичката ми. Това е истинския шампион. Какво прави всеки ден, де си? Чеч откъде? От лозата. От главния шампион. От главния шампион. Казва, вижте, за да учиш карате, трябва да отидеш при учител, който е каратист. Може ли да отидеш да учиш карате
от един магазинер. Не може, бе, Васко. Той знае как да мери сиренето, пък знае и как да... Разбирате ли, бе? Ще отидеш при магазинер и ще кажеш, учи ме на карате! Ще кажа, бе, аз я разкажа тук. Какво карате, бе? Кажи ме да ти мера нещо тук на везната. Да ти мера нещо. Ама чакай, ти не знаеш ли карате? Не знам. Я отидете, примерно отивате при заболекар и казваш, докторе, направи ми едно чудо! Ще каже, слушай, бе, ти май си избърква нещо. Не, доктора не прави чудо! По някой път ние не бъркаме ли понятията? Искаме да станем шампиони, но как? Отиваме на направилото място, Васко! Да търсим правилния треньор. Трябва да търсим правилния, и това е истината. И това липсва днес на християнството, брат ми. Това е, повярвай ми. Много хора днес гледат на пасторите. Аз винаги им казвам, аз съм човек. Не гледате на мен. Истинският шампион е Исус. Отидете при Исус. Научете се от Исус. Дойдете при мен и казва, научете се от мен и ще станете шампиони. Как Исусе? Ще бъдете кротки. Вижте шампионите колко са кротки. О, халелуя! Те са смирени. О, халелуя! Истинският шампион какво прави? Той се учи от кого? От своя учител. Благословен да си, Господи. О, халелуя! Ти си велик Господ. И накрая ще прескоча някои неща, защото действително времето много напредна. Но не може това да го отмина, трябва и това да го кажа. Брат Васко, не може, трябва и това да го кажа. Ето защо Библията във 2 Тимотей 2:20-21 ни казва, чуйте. В един голям дом, слушай, Цеце, в един голям дом. Вижте, тук не говори за малък дом, искам малко сега да си таковате мозъците. В един голям дом, домът е голям, но какво става този голям дом? Съдовете не са само златни и сребърни, но и дървени, и пръсни или глинени. В един дом, чувате ли? Съдовете не са всички златни, не са всички сребърни, не са всички дървени, т.е. има и дървени. Да, преди хората се ядяли от дървени съдове. Но има и пръсни, глинени. Цеце, глинени. Аз само питам. Ако ви поднасят чорбичка, шкембе чорба в златна чиния или в дървена, какво бихте избрали? Златната. Златната и аз, Васко, яве златната, брат, но сега тя свети от всякъде казвам, хубаво шкембе чорба, златна чиния. Прекрасно нещо е. В един дом има такива съдове. Но едните са за почетна употреба. Браво, Соня. Нали трябваше да го изключим. Ами ако в един дом има такива съдове, то тогава какво ни говори тази вечер, че в една църква има така са, има шампиони, има и полушампиони, има и тази вечер Бог да ни помогне да бъдем само златни съдове, да бъдем само шампиони и всички да сме с златни медали. И накрая, наистина накрая вече прескача много неща. Апостол Павел казва, това няма да го... Трябва да го кажа и това. Гордееш ли се да бъдеш част от отбора на шампионите? Да. Я ли колко усърдно го казваш и колко уверено? Да. Гордееш ли се? Да си част от отбора на шампионите? Гордееш се? Бъди такава тогава. Гордостта само да се гордееш не е достатъчно, трябва да си такава. Амин. Да сме такива. Да покажем с живота си, че сме какво? Че сме такива, че сме шампиони. И чуй се какво казва апостол Павел, или чуй го. Филипян 3:8. Още, какво правят шампионите още? Още всичко за измет считам. Какво правят шампионите? Не ме интересува този свят. Истинският шампион казва, не ме интересува палатката, яхтата. Брат Стоян казваше, возих се на яхта, казвам, браво вече. Не ме интересува яхтата. Не ме интересува тристайния апартамент. Не, шампиона не казва това. Чуйте? Още всичко считам като загуба. Шампионите считат нещо за загуба. Какво шампионе? Това казва шампиона Павел Васко.
заради това превъзходно нещо. Пред очите на шампионите има нещо по-превъзходно. И кое е това превъзходно нещо? Чуйте, инче, чуй сестричката ми. Познаването на моя Господ Исус Христос, за когото изгубих всичко, шампиона губи всичко. Той казва, нищо не искам в този свят. Следвам истинския шампион, не ме интересува нищо друго. Това прави истинския шампион. Заради когото изгубих всичко. И всичко за буклук смятам. Всичко за измеш считам. Само да следвам истинския шампион. Ако ти всичко считаш за изме в този свят, ако ти всичко считаш за буклук в този свят, наистина ти следваш истинския шампион. Такъв ли си? Труден въпрос. И накрая. Най-накрая какво правят шампионите? При да си отидат от този свят. При да напуснат този свят. Какво правят шампионите? Чуйте какво правят шампионите. Какво направи шампиона Павел? Галеш, слушай. 2 Тимотей 4, 7 и 8. Аз се подвизах доброто воинстване. Аз съм воювал. Но съм побеждавал. Понякога имаше и падения, но никога не съм паднал долу. Винаги съм стоял на краката си. Истинският шампион стои. Идват провалите понякога. Идват ударите. Идват ураганите. Но той стои, защото той е воден от духа. Амин. Той е воден от духа. Аз се подвизах доброто воинстване. Истинският шампион казва, пътя свърших. О, халелуя! Вярата опазих. От сега нататък за мен се пази не златния пояс, не златния медальон, а венеца на правдата, който Господ праведния съдия ще ми въздаде в онзи ден. Какво ще въздаде Господ на шампионите? Венеца. Но не само на мен! Чуйте, Павел казва нещо тази вечер, една добра новина, без страх, дали? Не само на мен, аз съм шампион, но не само и на мен, но на всички онези, които ще станат шампиони. Амин. Ще положи цеце в главата ти. Исус, един златен венец на незаслужен. Амин. О, алелуя, алелуя. Но на всички, чуй сега, какво правят още шампионите, които са възлюбили Неговото явление. Шампионите обичат какво? Явлението на Исус и те се молят. Ела шампион е при нас! Ела Господ Исус! Те са възлюбили Неговото явление. Това правят истинските шампиони. Ами, накрая, ние сме част от отбора на шампионите. Нали, Тинче? Част сме страни. Това е истината. Част сме. Ние сме част. Не казвам, че сме шампиони, но казвам, сме част. Това са две различни начина. Част. Но аз моля Господ, от този момент нататък, да не бъдем само част, но да бъдем едно. Едно. Защото Исус се молеше за шампионите си с първосвещеническата молитва, брат Васко. Отче, моля те, както аз и ти сме едно, и тези мои ученици шампиони да бъдат Едно. чувате ли? Истинските шампиони имат една цел. Те са водени от един дух. И най-важното, те са водени от кого? От истинския шампион от своя пол. Дано Бог да ни помогне да бъдем истински шампиони. Амин! О, халелуя! Благословен да бъде Господ. Ако има някой да свидетелства тази вечер, може да закъснението